Това е един от редките моменти, когато ми се случва да минавам тук през деня. Е, това дуло е нанто, не знам доколко ще се види. Некъм от дедове ще се види сигурно така. Това са въпросните виадукти на нанто. Един единствен път ми се е случило да минавам отдолу, а и го трена. Аз се чурих преди време от къде минава трена от Париж за Милано. Е, от къде минава трена. Само че лекичко, бавно, спокойно се движи тука. Все едно, че съм... Аз че съм в друга държава съм, спор няма, ама... Все едно, че за първи път минавам от тука. Много е интересно човек, като кара нощно време, в един момент, оп, трябва да мина през деня. Става много интересно. Просто гледките са уникални. Аз от другата страна... Сега като се замисля, по принцип, може би съм минал. Не да знам, един или два пъти, ама нещо ми се губи на фона на всички нощни минавания от тука. Но от другата страна, от италианско, със сигурност съм карал през деня. А долу на това, на Фрежус, защото това е посока Монблан, или на Фрежус, знам къде точно ударението, със сигурност съм минавал през деня и то няколко пъти. И си е много красиво. Балкана си е Балкан. Какво беше там? Балкана пази своите тайни. Балканя! Да, така. През деня, макар че в момента е 6:30, си е все през деня. Аз съм се опътил към Женеско и оттам към Париж. Има още 650 км до Париж, което ме съмнява, че ще се получи. Трябва много бързо да натоварят уния в Женева, те обичат да се мутаят. В случая не знам дали ще има само флайт палета. Ще има две разтоварвания. Аз естествено няма да разтоварвам. Кога ще отида към Амстердам, ще го дам на Париж на друг. Ето въпросния лак до Нантуа, мисля, че беше. Или не знам как се казваше. Лак, ако някой не знае, на френския езеро. Не знам дали го казвам и се изразявам правилно. М. Зимата беше замръзнала почти цялото това. Беше останало, може и нещо в средата да се вижда такова малко. Ето тук, да, е сега като се сета, значи минал съм повече от един път през деня. Е това нещо, почти цялото беше замръзнало. Да, колко ще се види тук от парапета, не знам, ама беше останала само някъде дупчица в средата. Е, че от страни там около линията и от тази страна толу под самия виадук, под който се движа аз, всичко беше лед. Като казвам лед, имам преди, че беше бяло, сняг беше натрупал отгоре. Само някъде по средата, не знам сега това какво е, да са го сложили, не е логика да е шамандура, ама не е невъзможно да е. Само някъде по средата беше останало едно пътенце с вода, една локва. Там нямаше лед, не е стигнал, не е било чак толкова студено да стигнал там леда. Да, такива ми ти работи. Из Балканя към Женева. Ми стигне време, ще стигна до Париж. Ако не ми стигне време, ще остана някъде така. Сега следва другия виадукт. Тук има ограничение. Значи ме изпреварва. Ел къв се сили. Така е. Тия нашите спънати магарата, така е. Има една дофина. Две са дофините, пардон, дайте върват с 90. Аз и двете съм ги карал. Той е просто така как съм празен. Само че аз като го гледам, някой звъни, сега сигурно Пенко звъни. Аз като го гледам, той е сигурно и той се движи 90. Ами сега, какво става с това? Ало!